Бракът ти може да успее. Дейвид Уилкърсън, 1 януари 1979 година. Десет прости стъпки, които могат да ви помогнат да направите брака си успешен. Това послание е за съпрузи и съпруги, които искат брака им да успее. Той е също за тези, които са жедени повторно за същия партньор и им се струва, че трябва да положат много или дори още повече усилия втория път, Посланието е също за неженени, които се надяват да създадат добро християнско семейство в бъдеще. Това послание е само за честни брачни партньори. Не за такива, които търсят изход от брака си или искат начин просто да съществуват в някакво лошо брачно споразумение. Не знам стабилни бракови, които да не са били сурово изпитани. Съпрузи и съпруги, които изживяват страдание, болка, неразбирателство и изкушения, заедно могат да се изправят над тези неща и да се радват на красив и продължителен брак. Това как всеки от партньорите реагира на кризите е решаващо. Истина е, че много малко семейства успяват в тези трудни времена. Броят на разводите е плашещ и удре все по-близо до нас с всеки изминал ден. Почти като яростен потоп, извън контрол, помитащ основи, които са устояли на времето. Дори бракове, които са съществували в продължение на 30-40 години, се рушат. По-голямата част от книгите, които ни казват как да подобрим брака си, са просто буклук. На моменти се мисля, че някои от авторите просто се фантазират непроверените младежки инструкции за това как да постигнеш семейно щастие. Не, че не искам помощта от експертите да ми подобри брака, но просто мълци на консултанти са наистина практици или пък духовни. Според мен, методите им не работят. Вместо да ходя при тях, аз съм искал някои съпрузи и съпруги да споделят с мен техните тайни за щастлив и дълъг семейен живот. Един мъж ми каза, женен съм от 43 години и е красиво и е по-добре от всякога. Този мъж има да каже нещо, което бих искал да чуя. Тази прекрасна брачна двойка са истинските експерти. По-голямата част от 10 стъпки, с които... Да накарате брака си да работи са ми били дадени от съпрузи и съпруги, които се радват на дълъг и успешен семейен живот. Някои от стъпките са били научени в собствения ми брак, докато жена ми и аз се борихме да постигнем трайна любов. Ето на вашето сериозно внимание, предлагам 10 начина да накарате брака си да работи. Първо, дори в най-разгорещените си спорове никога не използвате думата развод. Прекрасна млада съпруга, чието развод трябваше да приключи до края на седмицата, ни изповяда Искаме се никога да не бях използвал думата развод. Женени сме само от 5 години, но спорим толкова често. Нещата станаха много лоши и един ден аз изтърсих, мисля, че трябва да се разведем. Отначало и двамата бяхме шокирани. Никога до този момент не бяхме си помислили за развод, но след като шокът отмина, разбрах, че семето на развода беше посято. Следващият път беше по-лесно да говорим за това. Това беше всичко, за което говорихме през следващите седмици. Семето развичо довищни корени, които в крайна сметка задушиха брака ни. И други разведени са ми казвали същото нещо: кажи на всеки, на когото можеш, казват те. Никога дори да не споменават думата развод. Има нещо съдбоносно в самото изговаряне на тази дума. Не ги оставяй да посеят това семе. Ситуацията се вълшава много бързо след това. Съгласен съм. Библията казва: Смърт и живот има в силата на езика. И оние, които го обичат, ще ядат плодовете му. Пречу 18.21. Не си мислете, че силните разногласия означават, че има проблем с семейството ви. Бъдете честни, когато имате разногласия. Говорете за болките си. Покажете чувствата си. Бог ще ви помогне, ако вие не можете. Хора, които държат нещата в душите си, са предразположени към всички видове болести. Повечето хора, които имат чести недоразумения, си мислят, че са алергични един към друг. Мислят си, е, не, ето пак, ситуацията е безнадежна. Сигурно сме изгубили любовта и уважението си един към друг. Оставете драмите. Вие сте просто хора и може да си го отбележите. Понякога ще имате разногласие, така ще бъде до деня, в който се приберете от дома на небето. Научете се бързо да изкарвате всичко негативно. Дори не си помислите да се предавате в брака си само защото сте все още слаби в областта на комуникацията. Хора, които продължават да търсят перфектната връзка в кавички без повече гъвги, ще се разочароват много силно. И най-важното, никога не хвърляйте бомбата, когато спорите или имате разногласия. Всеки съпруг, всяка съпруга знае точно какво да кажат, за да едосат партньора си. Бомбата за мен не е думата фалшив. Мразя да ми казва, че съм фалшив и жена ми знае това. И тя използваше тази бомба, за да ме убие в кавички. Когато искам да я върна, хвърлям бомбата у нея. Гоен, напълняваш. Когато изледаше плачеща от стаята, знаех, че съм оцелял. Благодаря на Бог, че сме надживели подобни детинщини Но все още имаме разногласия Най-важното е никога да не отивате в леквото ядосани. Кажете нещо весело и разкарайте надувките от попозното си поведение Смейте се на това колко сте смешни двамата Научете се да си признавате, че брака ни все още е добър Просто не ни се получава комуникацията Библията дава най-добрият съвет Чест е за човека да страни от препирня, а всеки безумен се кара. Причи 23 Трето. Никога не се подигравай на партньора си, насаме или пред други хора. Партньори с чувство за хумор, които си правят шеги с съпрузите си, смятат, че това е благородна шега. Не, тези шеги са унизителни и опасни. Да си правиш метап с това, което жена ти или мъжът ти са направили вкъщи е още един начин да ги унизиш. Зад повечето подобни шеги стои дух на яд или злоба. Това е начин да не им даваме да забравят грешките си. Начин отново да говориш за грешката, така че всеки да разбере за провалите. От всички този смях може да се появи ужасна болка. Да бъдеш обект на подигравки може да се възприеме като шамар в лицето. Колко често сте чували съпруг да изтърси пред всички наоколо «Хей, чули какво направи жена ми?» Това е най-откаченото нещо, което някога си чувал. След това той продължава да разказва дори с най-неудобните детайли. Или пък тя ще се пошегува «Съпругът ми е стар мръсник, мисли само за секс». Но това не е шега. Съпрузи и съпруги, които се уважават, не прибягват до подобни глупости. Това показва ниска класа. Шегувайте се с каквото си пожелаете, но не и със съпруга и съпругата ви. Хумор – да. Подигравки – никога. Четвърто. Разменяйте си комплименти честно и често. Колко е жалко, че някои съпруги и съпрузи вярват, че са били призвани да принизяват партньора си. Те непрекъснато пукат балона, така че той или тя да не си вирнат носа. Съпруга на средна възраст веднъж ми каза някой трябва да принизява съпруга ми. Той получава толкова много внимание от другите, че има нужда някой да го приземява от време на време. Понякога много му се вирва носа. Знам точно как да го приземя. Колко тъжно. Някой ден този запруг ще я напусне и ще потърси друга жена, която да го назидава. Специално мъжете имат голяма нужда да бъдат окружавани, а егото им да бъде галено. Не е грях да се назидаваме един друг с честни комплименти. Не е необходимо да се лъжите или да бъдете плитки на тази тема. Всеки, който може да се изправи пред свещедния отар и да даде обед за цял живот, със сигурност може да види достатъчно добри неща в партньора си, за които да говори. Разведена жена ми каза съвсем честно: Съпругът ми си отиде преди повече от три години. Колко много бих искал той да се върне. Самотата е непоносима. Има милиони неща, които забравих да му кажа. Ако само бих могла да му кажа колко добър беше той всъщност в толкова много неща, колко бях глупава. Така и не се научих да му правя комплименти. Винаги му висях на врата, сочайки с пръст всяка негова грешка. Виждам как някои съпруги и съпрузи се отнасят един с друг толкова хладно и ме се иска да изкрещя. Събудете се преди да е станало твърде късно. Зарежете този сарказъм и се окоръжете един друг. Колкото повече комплименти правят съпруците на съпругите се, толкова по-красиви стават те. Те сияят, когато им кажат колко са привлекателни, а съпрузите не могат да направят почти нищо, за да служат комплиментите и окръжението на горделивата си съпруга. Библията казва, дума казана на място е като златни ябълки в сребърни съдове. Причи 25.11 Пето Не се задушавайте един друг, освободете любовта си. Казано е, ако любовта е истинска, освободи я и тя ще се върне към теб. Ако не е, от самото начало не е било любов. Има голяма доза истина в тези думи. Любящ съпруг на 45 годишна възраст ми сподели тайна за продължителен брак с една жена. Считам за моя привилегия и право да създам у дома си атмосфера, в която съпругата ми може да достигне до пълния си потенциал. Тя от своя страна ми помага да достигне моя. С неговото окоръжение тя беше активна в църквата, вършеше доброволно работата в една болница и имаше собствено обежище, в което се отпускаше и рисуваше. Той каза, че тя му е била мила, защото е била щастлива със себе си. Не беше задушена от съпруг, който не се интересуваше от нищо друго, освен от собствените си цели. Ревността е вид робство. Тя е най-задушаващата човешка страст, позната на хората. Съпрузи и съпруги, които се страхуват да не загубят любовта на партньора си, се опитват да се подсигуряват, прилепяйки се твърде плотно. Това се превръща в стоманена хватка. Съпругата, която си казва няма да го изпусна от поглед, всъщност показва страха си да не го загуби. Съпруг, който не би дал на жена си достатъчно пространство за реализация и изява, един ден ще негодува срещу скулката и теснотата, която и е наложил. Неуспешните бракове са тези, в които съпруга и съпругата предават любовта си за съхранение в Божиите ръце и които наистина позволяват един на друг да пораснат и озрят. Ако Бог не може да ви задържи заедно, обаяние или секс никога няма да успеят. Без свобода не може да има растеж. Не говоря за свободата да флиртуваш или да скитеш, а за свободата да приемаш нови предизвикателства и да си поставиш нови цели. Истинската свобода е базирана на доверието, а доверието идва тогава, когато се чувствате сигурни в любовта си един към друг. Библията казва, не това ли е постът, който аз съм избрал, да развързваш несправедливи окови, да разхлабаш връзките на ерема, да пускаш на свобода от и да щупваш всеки хомот. Исаия 58.6 6. Шесто. Научете се да казвате извинявай и го казвайте искрено. Любовна история е филм, чиято идея беше «Любовта никога не ще трябва да каже извинявай». Това е лъжа от дъното на ада. Любовта според Божието Слово е това да се научиш да казваш извинявай. Сърдит съпруг ми сподели «С излязох от стаята. Тя винаги е права, а аз винаги съм грив». Но не е този път. Няма да го оставя да ме стъпче и този път. Знам, че съм прав. Винаги аз съм този, който отстъпва. Е, този път няма да отстъпя, докато те не дойде ползяща на колене при мен и не си призная, че абсолютно не беше права. Едновременно с това да се научат да казват извинявай, съпруците и съпругите трябва да се научат и да казват прощавам ти. Исус ни предупреди, че прошката на небесният ни баща зависи от това дали ние прощаваме на тези, които ни се грешават. И когато се изправяте на молитва, прощавайте, ако имате нещо против някого, за да прости и Отец ви, който е на небесата, вашите прегрешения. Но ако вие не прощавате, то нито Отец ви, който е на небесата, ще ви прости съгрешенията. Марк 11.25.26 Изневерявали ли сте на съпругът или съпругата ви? Бил ли сте наранен от прелюбодейство? Разбирали ли сте случайно за тайната емафера? Имаше ли истинско покаяние от тяхна страна? Опитвате ли се да простите и да забравите? Може би никога няма да забравите, но трябва да се научите да пощавате. Може би докато сте жив, ще бъдете преследвани от картината, как съпругата или съпругата ти са били в ръцете на някой друг. Може би винаги ще изпитваш болка и ще страдаш от това. Но ако той или тя са показали, че изпитват скръп от действията си и са се опитали по всякакъв начин да ти се извинят, трябва да простиш. Още повече ти трябва да спреш веднъж за винаги да им напомнеш миналото. Хиляди семейства са оцелели в изневярата, но само поради божествената скръп към греха е била последвана от христоподобна прошка. Ако продължавате да варите на показ цялото старо и грозно минало, бракът ви е в опасност. Библията казва, благоразумието на човека възпира гнева му и слава е за него да се не взира в престъпление. Притчи 19.11 Седмо. Никога не се затваряйте един за друг. Бъдете винаги отворени. Никога не замълчавайте или не излизайте от стаята, когато нещата се разкотят. Едно от най-отчаяващите неща, дразнещо браковете днес, е мълчаливото отношение. Мода съпруга ме помоли да. в кавички, налее малко акъв в главата на съпруга й. Беше около 2 метра висок и тежеше над 90 кг. Всичко, което прави, казва ми тя, е да се затвори в себе си, когато има разногласие няма да спори с мен. Просто излиза от къщи, оставяки ме да вря в собствения си сос. Когато се поохлади, се връща в къщи. Но остава като лед, докато аз не оправя нещата. Може да не обели дума в продължение на дни. Мразя това. Предпочитам да вика или крещи, или дори да ме удари, но не мога да издържам повече мълчанието му. Не мога да го понасям вече. Изключително погрешно е да кажете на съпруга или съпругата си, просто ми остави на мира. Не ми се говори. Много ми е гадно, остави ме да се оправя сам. Просто не желая да има хора около мен в момента. Това не е само, че е глупово, но е откровенна ирония. За какво става дума, когато кажем семейство, ако не за това да споделяме и да се помагаме един на друг, когато сме в криза? Чувал съм всички видове извинения. По това време на месеца съм така. Минавам през най-голямата промена в живота си. Имах лож ден. Нервите ми са разхлабени. Но нито едно от тези извинения не ви дава моралното право да се затворите за някой, който ви обича. Винаги дръжте вратата на сърцето си отворена, за да получите помощ, когато имате нужда. Библията казва, който не владее духа си, е като съборен град без стени. Притчи 25-28 8. Направете съзнателен опит да запазите радостта, след като Господната радост е наша сила, Немия 8.10, тогава силни бракове трябва да се пълни с радост. Когато бракът е загуби радостта си, той става слаб и уязвим. Покажете ми щастливо семейство и аз ще ви покажа весела двойка на чело. Съпрузи или съпруги, които повече не смеят да играят заедно, вече не се обичат. Има нещо по-детински весело в истинската любов. Стигнал съм до заключението, че браковете ни страдат от твърде много сериозни съпрузи и тъжни съпруги. Разбира се, че има проблеми. Болести, неочаквани проблеми, финансови проблеми, неразбирателства, болка и дори смърт. Но живота продължава и е срамота, че толкова много двойки никога не му се радват. Те продължават да се надяват, че някой ден ще бъдат щастливи и доволни, когато всички сметки са платени, когато децата пораснат, когато се пенсионират. Но живота отминава твърде бързо и всичко, с което такива хора могат да се похвалят накрая, са бръчките по разтревожените им лица. Не, благодаря. Това не е за мен. Бъдещето е сега. Бог е на трона и държи всичко под контрол. Благодаря на Бог за партньорка, която ми обича. Сметам да се наслаждавам на всяка минута. Ще задържа радостта. Има време за плач, но също и време за радост. Доброто надвишава лошото, така че вдигнете очи и живейте. Библията казва, Веселото сърце е благотворно лекарство, а унилият дух изсушава костите. Притчи 17.22 Девето Никога не се обръщайте към трето лице по време на проблем. Винаги има някой, който е готов да отеши съпруг или съпруга, които изпитват болка. И когато... Няма с кого да поговориш вкъщи, мнозина търсят приятел някъде другаде. Просто някого с когото да поговоря. Църковните хорове могат да бъдат горещи при любодейски легла, ако диригента не е разумен Божий човек. Съпрузи и съпруги седят вкъщи, докато техният загрижен партньор гравитира около състрадателен приятел в този хор. Същото се случва и в работата, в офиса. Навсякъде, където хората работят в близост, Особено лоша е ситуацията днес, когато толкова много хора изпитват болка и търсят съчувствие. Тайните връзки започват съвсем наивно, просто с поделяне на общи болешки. После следва в кавички учебния процес. Много често приключва с привличане и прелюбодейство. Никога, никога не споделите брачните си проблеми с трето лице. Дори и с най-близките си приятели от вашия пол. Обикновено те са първите, които ще разгласят проблемите ви с всички и са в състояние да ви наранят тогава, когато най-малко се нуждаете от тях. Разчитайте само на Исус. Той никога няма да каже на никого, освен на Отец. Истината е, че почти няма с кого да споделим проблемите си. Но съпрузи и съпруги трябва да са най-добрите приятели. Трябва да разчитат само един на друг. Да разчитат на който е да е друг човек, ще ги доведе до провал. Библията казва, хлябът с печелен с лъжа, е сладък за човека. Но после устата му ще се напълнят с камъчета. Притчи 20.17 И десето. Консултирайте се с Христос относно всеки дете в брака ви. Адам и Ева вкараха лъжата в брака си и после намериха компромисно решение, като се скриха от Божието присъствие. Бог никога не се крие, само човека се крие. Но Бог беше живо заинтересован от този първи брак между първият мъж и първата жена. И той е загрижен за всеки християнски брак днес. Нито един брак днес не може да успее, ако един от двамата партньори си крие от Бог. Покажете ми брак без партньор, който е близо до Исус, и аз ще ви покажа брак с малки шансови за оцеляване. Поне един от партньорите трябва да бъде в ежедневна консултация с Господ. Трябва да има гореща връзка с тронната зала. Най-добре е когато и двамата, съпруга и съпругата, говорят с него, но ако единият партньор бяга от Бог, е още по-наложително другият да е в състояние да прибягва до скришната стаечка и да търси помощ и посока. Молеща се съпруга често може да спаси брака си, както и молещ се съпруг. Любовта не е достатъчна, за да запази брака силен. Само Божията сила може да направи това. Тази сила работи точно сега – изцеряващата и опазваща бракове. Разводът е резултат от това, че един и двама му партньори се загубили вярата си, но където Исус е цар, брака може да успее. А на Онзи, който може да ви предпази от припъване и да ви постави непорочни в радост пред своята слава. Юда 24